Мога да заявя, че атмосферата в отбора е добра. С повечето момчета сме така доста години по терените. Къде сме били в един отбор, къде сме се срещали на него, така че мога да заявя, че в този отбор има и приятели, и с които може на терена да се борим. Като цяло, като добавим и контузията на Дяков, това са футболисти, които допринасят много за отбора. Всеки един от тези трима футболисти има много силни страни, които ни помагат страшно много. Дяков с спокойствието, което придава на отбора, Георги Милан с техниката и бързината, Вал Стоян с добрите изяви на вратата, така че това са три много важни фигури за нас и разочароващо, но това е част от играта. Лагерът беше много ползотворен за нас. Мисля, че всеки един от нас схвана концепцията на тренерския щаб, предаде ни достатъчно информация. Както старши тренер каза, имат изключително силни футболисти, особено по фланговете, но това вече са детайли, които са ни предадени. И ние сме пределно концентрирани и готови да излезем утре и да покажем най-доброто и да предотвратим техните силни страни.